съм готов. Господин Хопчев, доволен ли сте от контролата срещу Ботев Пловдив? Не, ясно се видя, че сме много тежки. С оглед на тренировките последните три дена беше нормално и това го очаквах. Умората е голяма, но това е нормално в този период. Като ангажимент обаче смея да кажа, че всички се отнесоха сериозно. Играчите, които се мърят на първен период, впечатлението от тях? Мисля, че не сме намерили все още това, което търсим. Истинското подкрепление или човек, който ще ни направи по-силен отбор, не сме го намерили. До тук по-скоро разочароват, отколкото да ни очароват с нещо. Понеделни контрол с Свиленград, след това лагер в Турция, на какво ще наблегнете там? Еми там вече разчитаме на времето да е хубаво и да имаме добри терени, които повече чисто футболни неща вече ще ни интересуват. Ще намалим бягането малко. Това означава ли, че за тези, които са футболисти на проби, вашето мнение, което казахте, означава ли, че ще ги освободите и няма да решите? Мисля, че да. Не съм сигурен на 100%, но по-скоро да. Венци Христов напуска отбор, отива в Риека. Вашия коментар, все пак бяхте му дълго време тренер, той се доразви при вас, бих казал дори, че все пак след игрите му и представите му за Бърда се прояви в националния отбор. Какво да ви кажа, аз от два месеца избягвам да коментирам тая тема с Венци. Верно, може би наистина трябва да кажа няколко думи. Лош или добър, Венци Христов трябва да бъде благодарен според мен на Берое. Два пъти отбора му помогна или клуба му помогна да стигне до националния отбор. Разбира се, че основната заслуга си е негова, но той срещна подкрепата на всички. Ясно е, че едни го харесват, други не го харесват. Ние, треньорите, може би най-много искахме от него, защото виждахме, че може. Аз от сърце му пожелавам успех. Дано да се развие, дано да е попаднал на по-добро место. Какво ли не се изговори, какво ли не се каза, но като цяло мисля, че Венци трябва да бъде благодарен на Бероя, че му помогна да покаже част от своя потенциал. По-добре е да ни коментираме повече тази тема. Ще липсва ли той, ще търсите ли него за местник? Нали го коментирахме това преди малко? Да, преди малко. Имате ли нещо предвид за нов нападател и ще търсите нов нападател си отбора? Трябва да повторим интервюто. Значи търсим. Търсим не нападател, на няколко поста търсим и то хора, които да ни помогнат. Очакваме ли в близките дни нови футболисти на Пловдив? Да, очаквайте.